Здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа как направих новият апдейт на моята игра Make Shake with Brainrots. Нека започнем с добавянето на новият Brainrot Sigma Boy. Тук го добавям в шопа, след което ще направя възможно купуването му и вкарването му в блендъра. Ето го вече и готов в шопа, като не гледайте, че са неподредени, те сами ще се подредят заради Local Script във фреймът. Сега правим възможно купуването му с робъкси и с парите в играта. Вече всичко е готово, нека тестваме. Сега добавяме купуването му с робъкси. Остава да го добавим в играта, като пренаправим кодовете и да направим възможността за вкарването му в блендъра. Сега всичко работи, но наскоро забелязах нещо, което ще попречи на много нови играчи, затова нека го поправим, а именно получаването на много малко пари при продаване на шейковете. Сега като всичко е готово, мога да ви обясня как да намерите играта ми. Отивате на което и да е мое видео и кликате този линк. Така можете вече да играете моята игра. Ако ви се падне червен шейк, напишете в коментарите, защото искам да го видя. Чао!